Преди да продължим с нашата редовна мисия, обаче, уважаеми дами и господа, бих искал да благодаря на спонсора на днешното видео, нашият клип канал. Нашия клип канал, в случай, че не знаете, е канал, в който се качват клипове от стрима. И освен, че се качват клипове от стрима, се е записано. Пише, кой е клипнал клипа, така че идвайте на стрима, правете клипове и гледайте клиповете. Най-горният линк в описанието е моя клип канал. Абонирайте се за клип канала. Трябва ми да направя watch time, за да изкарвам пари от него. Бързо ходете да се абонирайте и гледайте всички клипове. Благодаря ви. Мъж би е социален работник. Айде! Лили Добрева! Лили Добрева! София. София. 15 часа и 25 минути. Любимото ми време за биене на социални работници. Инспектор Деян Младенов и полицай първа степен Лилия Добрева пътуват по сигнал за агресия срещу социален работник в столичния квартал Лозенец. И имай предвид, че тя е така, в смисъл не е гримирана, не е на червена, смисъл тя си е all natural. Глупости имаш и грем. Имаше ли? Имаше много грем. Така ли? What the fuck are you talking about? Мале, че толкова разбираш от гремове. Ужас. Разбирам, просто на други места гледах. Пътник 7. Какво си гледал? Перхидролената и перука. Искасило от апартамент на семейство, чието адрес трябва да... Ачо, това не го пиши. Евелин, баннаха ме от групата на Лозенец. На квартал Лозенец. Защото написах под поста, че една жена си изгубила котката, че няма страшно луксозенец, тупа бело, котарака ще се върне. Какво си написал? Еми то на почтата пише луксозенец, тупа бело. И Лозенец е най-скъпия квартал в България и всички го наричат луксозенец. О, Боже. Да. Луксозенец, тупа бело. И ме баннаха от групата на Лозенец. Материал Girl. Къде се намира жената в момента? Социалният работник се казва Кристина Иванова Стоименова. Тя е служител в дирекция социално подпомагане, отдел за крила на детето. Жената изчаква в съседния вход. По нейни думи, няма нужда от медицинска помощ. Проверете сигнала. Разбрано. Изяж ги, Лили! Буквално материал гърл, така като я гледам. High maintenance гърл е новия лав. High maintenance гърл. Така и трябва. Ама колко high maintenance да е, като няма един силикон? Вижте ногтите. Не са хубави ногти това. Нищо пак са направени. Направени са, но това не са хубави ногти. Особено за нея. Е как? Някакви такива розовички? Не, не, трябва черни ногти. Или червени? Не. Как е едно тъмно-червено матово? Не, черен мат. Може би френски. Не. Но... Това е прекалено бейсик. Ма не бе, в смисъл с... Защото косата и не е бейсик ли? Да, ма черен мат е бейсик за ногти. Много курвенско ще изглежда с червени ногти тя. В смисъл, ще изпраща грешно послание. Еми, че там си мислиш, че червенто е курвенски цвят. Не, определена комбинация. Стига да знаеш за какво говоря, не са при тук. Не. Добре, така, когато имаш перхидролена, права, руса, платинена коса, очевидно полагаш някакви грижи за себе си. Когато полагаш някакви грижи за себе си, които са, нали, такива конвенционални... Оф, чай, тук се навира много в дълбокото. Чай, значи, когато си руса, не ходиш с червени ногти. Това изпраща грешното послание. Когато си какво руса... Какво е посланието, което изпраща? Аз съм курва. Това, че ти си мислиш, че една... Значи, една жена, ако е руса, не може да се боядисва ногтите червено. Нищо, че е бах тяхна. Може, но не е препоръчително. Защото в исторически план... Ти си единственият човек, който си мисли така в момента. Абсолютно не съм единственият човек, който си мисли така. Мога да попитам... Значи, вижте, аз ако съм руса и си боядисвам ногтите червени, някой кожа ми каже, защо си като курва, аз съм някакъв брат и си някакъв. Че жена не си виждал при живота си, камо ли пипо? Ами, не съм съгласен. Не съм съгласен. Аз не, Значи виж сега, по принцип, аз съм най-големия фен на света на червените ногти. В смисъл не се ебам. Обожавам червени ногти, обожавам розови ногти. И обожавам бежени ногти. Но, руса жена с червени ногти просто вайбва на парцал. И това не е защото на мен ми е хрумнало, че вайбва на парцал, а защото масово русите жени с червени бейсик ногти са парцали. В смисъл, стереотип е, но обикновено където има пушек, има йоган. По принцип, червените ногти са изключително подходящи за шарени коси и за брюнетки. За хора с светли очи, защото контрастират. Да, като правиш някакъв детайл по себе си, искаш едно от две неща. Или да бъде контрастен, или да се вписва с цялостната картинка. По принцип, контраста винаги е по-предизвикателният избор, защото насочва вниманието към себе си, към детайла. Нали така?
До тук сме съгласни. Така, когато имаш натрупване на определени контрастни детайли, коса, ногти, обувки, те неща трябва да се внимава как се комбинират. Защото наистина изпращат грешните послания. И има много тънка граница между невинна игривост и аз съм курва. Наистина има такава граница и тя е тънка и ти трябва да се съгласиш. Нали така? Не. Защо не? Така. Добре, това означава едно от две неща. Че според теб абсолютно всяка курва е невинно игрива или абсолютно всяка невинно игрива жена е курва. Кое от двете? Не, не мога да ти кажа, защото аз за курви не мисля. Но защо? Така, защо не мисля за курви? Евелин, така, обясни ми. Ти защо не мислиш за курви? Евелин, обясни ми, ти защо не мислиш за курви? Защото не ми е нужно. Тогава приемаш мнението ми. Не. Аз си мисля, че руса коса с червени ногти... Не, чакай, заби секунда. Руса коса с червени ногти е хубава комбинация, на мен ми харесва. Ма тя е хубава комбинация, никой не твърди, че не е хубава комбинация, просто това, което аз твърдя, е, че вайбва на курва, защото е пренаситена. Особено... Да, обаче това мисля, че е твой проблем. Че го мислиш това нещо. Добре. I mean, that's more about you than it is about the person, защото той е, че просто го слагаш някакъв стереотип. И с някакъв брат, това е много приличаш на курва. И някакъв такова what? Добре, чакай сега да се опитаме да видим къде ти е лимита. Така, руса коса като Лили, okay. Ярко-червени, хубави, дълги, направени ногти и ярко-червено, матово червило. Това вайбва ли ти на курва вече? Не, вайва ми на някаква жена, дето прави яка комбинация с цветове. Добре, платинена, права коса, дълги, червени, направени ногти, матово, червено, червило и тежък, вечерен, черен грим. Оправя се с дискотека. Добре, платинена, права, дълга коса, дълги, червени, направени ногти, матово, червено, ярко, червило, тежък, вечерен, черен грим и някакъв пичага я води към кенефа в дискотеката. Може най-добре и приятел да й помага, а може да й е лошо и да иска да повърнем. Платинена, руса коса, дълги червени направени ногти, матово, наситено червено червило, тежък вечерен черен грим и след като някакъв я е завел в кенефа, двамата излизат и тя се облизва. Еми, не знам, може да я е дал дъвка или някакъв бомбон, тик-так, or something. Предавам се. Хуй мам, благодаря ти за съба началник, мачкай тази питка. Само някой написа Евелин е мърша. What the fuck? Hello. Забрави разтечения грим. Не, това беше следващата стъпка. Не, виж сега, че ако си повръщал в туалетната, то грима ти няма да е като хората. Evelyn. Прекаляваш, да. Как? Прекаляваш. Нищо не си прекаляваш. А това стрим ми е любими от много време да съм. Просто ти дам едно обяснение за всеки твой assumption. Така е, право си. Не мога да споря с Господ Бог, това е положението. Всъщност, what? Какво? Стрима няма звук. Добър ден. Знаеш ли как се казва тази улица? Не знаеш, не. Цветна градина. Госпожо? 40-130, виждаме социалния работник, насочваме се към него и ще вземем следи. Кристина, съм социален работник от... Добър ден, полицай, Добрева. Гледай я, глава и половина над нея. Гледай я, каква е респектираща кака ти. Но я обичам. Знам за теб. Как си имате ли наранявания? Да, леки наранявания, но добре съм. Благодаря се пак, че така бързо се отзовах. Кажете какво си? Кварко! Бога на стрима, дами и господа! Втория ни all time най-гифтващ събове. Началник гифтва съб на левака. Събовете в сак за левака и за Кварко. Благодаря ти, Кварко, началник, изключително много. Случи? Ами, дойдох да проверя семейството на Сашко, който е записан в първи клас, не ходи на училище. Притеснена съм, толкова грубо ме избута. Горе, влязате ли в апартамента? Не ме само да погледна. Да влезам. Ето, заповядайте. Записан е в училище, не ходи първи клас, вече толкова време. Един месец не се явява, дойдох да си свърша работата, но просто не успявам. Къде се намира апартамента? Ами, ето тук се намира. Заведете ли да го погледнем? Са... Да, разбира се. При поискване на... Вишева! О, мале! Леле! Ох!
Ти сме аз майка ми. Майката им 1,50 м максимум, така като гледам. Помощ от други държавни институции, както в случая социално подпомагане, ние сме длъжни. Кварко, благодаря ти за 62-я ти гифнаца в нашия канал, началник. Мачка и тази питка, благодаря ти. Приветстваме в Държавна сигурност Алекс, некви рандом символизат Алекс. Да окажем съдействие. Да ви помогна, госпожо, ако желате. Да. Ще задържа вратата. Благодаря ви. Ола. Ето, служи на народа, господин сержант. Извинете, ако мога да попитам вие по какъв повод сте тук, нещо ами, почувате? Не се притеснявайте, правим рутинна проверка относно семейство Методиеви. Ако знаете нещо, може да ни помогнете. Да, знам, те живеем точно над тях, при тях. Има ли селски Марис? Колко имам да гоня? 280 съба. През вечер е викове, чупи се, блъска се. Тък му преспа детето и се почва наново. Сега сигнал подава ли сте в този момент? Не, не съм подавала. Обаче Кварко има една оферта. Някой я пусна. Някой каза, че ще гифне 100 съба, за да направя 12 часа стрим на Съдби на Кръстопът. Само Съдби на Кръстопът? Да, 12 часа Съдби на Кръстопът. До изперкване. Защо Sexbox 6996 ми писа как ти е инстата в Twitch току-що? Бъркам там, аз... Как Sexbox 6969? Не, 6996. 6996. Това е номера на колата му, затова го я направя така. Дай да видим какво стана с тия мангалите. Не, не съм подавала, тъй като не ми е работа да се бъркам там. Аз лично не съм, съседите не мога да ви кажа. Но са много шумни. Те имат дете, да имат първолак. Да сте го виждали? Дете? Не. Не, не съм виждала дете. Никога не сте го виждали? Вашите съседи не са? Не, според мен... С други деца да си играе, да излиза? Нямам никаква информация. Щяхме да разберем, тъй като живееме един до друг. Най-малкото да се чуе детски глад. Добре, госпожо. Съжалявам. Много благодаря за съдействието. Следващия път, когато нарешат нощната тишина, обладете се на 112. Добре, благодаря ви. 112 отвътре, гърми ми. Вътре гори ми. Ей, ламана в къча. Информацията, която получихме от съседите, че никога не са виждали детето, е повече от притеснителна. Не, не, не. Не е притеснителна. Чат, как бихте определили информацията с три букви? Как бихте я определили с три букви? С. Благодаря ти. Не кудве. С. Стуфикс знае. Доста с. Лицето, което е извършило саморазправа с социалния служител, явно имало причина да не я пусна дома си. На адреса. Тук ли е апартаментът, госпожо? Да, тук е апартаментът. Чук-чук. Кой е тук? Сюрприз, мадафака! Инспектор Деян Младенов, столична дирекция. Тук сме по сигнал за посегателство от държавен служител. Моля! Няма такова нещо. Показам. Жата твърди, че сте ударили. Кой съм удрал, бе? Симс леджит. Няма такова нещо. Жата твърди, че сте ударили. Кой съм удрал, бе? Кой е за твоите? Проверка, ако може. Можеш, изчакате малко. Ще изчакате малко, как му говоря. Кой съм удрал, бе? Що лъжеш? Ти не можеш от сутринта да ми звъниш. Господин, аз се опитвам да спа да си починам. Каква работа вършиш? Върша си работата. Каква работа? Къде си на две? Искам да видя си на две. Не може в момента. Кварко, благодаря за 63-тият гиф на ЦЪП. Терзиев е печелище този път. На здраве, Терзийка. Съблата е всак. То не допускате социалния работник да извърши проверка у вас. Ма не може тя от сутринта да ми звъни на вратата на пожара. Няма как да не може, тя е длъжна, има законното право да извърши проверка в работно време. Има законното право, ще ме уведоми преди това, ще извърши. Как ще ви уведоми? Нагъл циганин. Спомням преди това, защо детето не ходи на училище? Ми не ходи. Господин, ако не ви пустите да влезем вътре, ще се върнем с заповед. С заповед. Ето се видел. Айде влезе. Трябва веднага да каже, върнете се с заповед тогава. Тогава... Не знам какво толкова ще проверя. Ей, виж го, той е някакъв схемаджия. Това е успешен люлинчанин, който е успял да се премести в Лозенец. В смисъл, вие... сега ще ви покажа улица Цветна градина. В смисъл, там си е баба майката, тя е толкова красива уличка, толкова кокетни къщички има там. В смисъл, там средната, не се е бам, Цветна градина, сигурно средната цена на имота е нещо от порядъка на 4000 евро на квадратен метър, нещо такова. В смисъл, те са едни малки такива хуи кокетни блокчета. Павенца, спусканички, гаражчета хубавки, такива старо строителство, стара София, големи хубави апартаменти с 3-метрови тавани.
Много е, много е чил. Зеленичко е едно такова напред. А, е точно този блок. Там е снимано. Е тук, пред тези гаражи беше снимано. Е тук отсреща индийския ресторант Гурка, който е един от най-хубите ресторанти в България. Такова разкошно хубаво местенце. Тук си е баба майката, изключай този блок, той не е 4000 евро на квадратен метър, обаче улица Цветна градина е много яка. Много яко за живеене. И насякъде са дръвчета, такива тясна уличка, бясна уличка. Много е хубава тази част на Лозенец на Баира. Така че това е успешен люлинчанин. Скъпо ли е в ресторанта? Сега ще кажа, вечеря за двама души, може би в рамките на 150 лева ще събереш. Знам какво толкова ще... О, утре пътува да заварна! Ей! Проверя, кой бе? Кварко! Шефа на събовете, шефа на жените! Коя тази жена? Некакъв парцал, коя? Не знам, не помна! Как, коя жена ми, коя да е? Да не е комшига да. Боже, документи за самоличност? Оставете жената, сега боли глава, какво да занимавате с глупости жена? Те са люлели! Да, само главата ни е боли тази жена. Люлели са бутилките до рано-рано. А тя ли е майка на Александър? Е, кой да е майка? Да не съм аз майка. Господи! Мале! Майка на Александър? Абе, тя е майка, оси е боли главата жената. Къде е сина ви? Не, сина ми. Сина ми е на село. Кое е село? На село? Еми, как така на село? На село? Бобине, как се казва селото? Село Крушовица, как се казва? Името на майка ви, ако може. Името на майка ми е Анка Георгиева Методиева. Мамино Анче. В България училищното образование е задължително до 16 годишна възраст и родители, които по някаква причина не пускат детето си на училище, нарушават закона. Лили, аз ако нарушавам закона, ще ме арестуваш ли? Може да погледна детето, детска стая? 130 да проверим, Анка. И няма детска стая. Как така детето няма детска стая? Еми няма детска стая, отгледа пари за детска стая. Ето го спи на кошетката, ето му масата, тук си пише домашни. Как детето ще спи на кошетка? Вие сте наясно, че детето трябва да има условия, в които да живее. Съвсем нормални. В момента нямаме възможност. Това значи нямате възможност получи. Е, не виждаш ли, че ги е изпил тези пари, бе? Те бутилки да не се купуват сами. Давате социални помощи, детски надбавки. Еми, получаваме тия пари, където давате, не стигат за нищо. Защо не пускате детето на училище? Какво ми се разхождате тук за едно си у вас? Спокойно, стона, господине. Каква е респектираща? Каква е респектираща униформера и сърдита? Кажи му, че за нещо не стави толкова. Знаеш ли какво е общото между Лили Добрева и нещото, заради което са баннали Недялко? Баннали са Недялко? Да. Добре, какво е общото? Черните корени. Викайте по-спокойно, вие сте у нас. Да ви задържам преждевременно. Ще ме задържиш, забе. Кажи. Ако обичате, нормален да бъде разговор. Ма значи, аз съм си у нас и се държим как си искам. По-спокойно, стона, по-спокойно. Гледай колко е голямо, бе. Гледай го, той е някакво джидже до нея. Лилински преуспял гангстер и Лили Добрева. Мале как влажно го гледа. Мале, как искам да стана бандит в момента, не е верно. Как ще кажеш така? Спокойно, господине. А той всъщност Недялко са го баннали, доколкото разбрах от чата, заради това, че е казал българската дума за онова нещо, което четеш. И е направено от хартия и има корици. Ти представяш ли си? What? Да. Бук. Трябва да ви задържим през времено. Еми има условия, кошетка, не ти ли стига? Защо детето не посещава училище и кога ще започне да посещава училище? На 8. А какво училище? Училище. Как може такова нещо? Еми може. Училището не плаща сметките, работнички, наркотрафика ги плаща. Ти от наркотрафик разбираш ли? Тогава напосни. Амаха. Разбрано. Както и предположих, нито на утвърденията на господина не се потвърди. Опасявам се, че случаят стана по-сериозен. Застрашаване на здравето на малко дете. Нарушавам при баба си, там си учи, господине, тя си учи. Кажете. В село Крушево няма регистрирано име Анка Методиева. Бея майка ми, бе, как да няма? Госпожо, вие няма. Няма как. Видя ли майка му? Къде, а? Ти изтърваш. О, не! Гледай. О, не! Човек, какво трябва да се случи с живота ти, за да сложиш снимка на майка ти, която те гледа? Седиш, гледате телевизия, майка ти те гледа. Седиш, ебете се, майка ти те гледа. Напивате се, майка ти те гледа. Тупате бело на масата, майка ти те гледа. Отвратително! Отвратително! Това не мога ми го поверя, къла. Аз на майка си не бих кръстил... На майка си не кръстих дъщеря си!
Що си я е сложил горе? Еби му майката. Госпожо, вие няма ли да кажете нещо? Абе, мая жена ми, главата боли. Мира, вечер, ставете го на Мира. Дайте ми акта за раждане на детето, искам да го видя. Акта за раждане. Откъде вам акта за раждане? Как така? Къде да знаете, госпожо? Вие не чухте социалния работник, изведете акта на раждане на сина ви. Къде знам къде? Как така не знаете къде е акта за раждане? Боже, помогнете му да намери акта за раждане. А ости жена ми, главата боли, бе. На село е детето при майка ми. Там му е добре природа. Да, при чия майка? Да, при чия майка? При чия майка? При майка му, при майка ви. Той ще избяга. What the fuck? Той е нинджа. Тя тръгна след него. Да. Виж жена ми, значи, маля как съм слеп. Сега наблюдаваме една нинджа. Кави, той ще избяга. И една минджа. Той не маме, дай. Той! Пусти кутията! Той е полиция! Солово направи ММА да си еме, това искам да го видя пак. За 3 секунди го обезвреди. Стой, полиция! Стой! Той му направи Хабиб на секундата, да си знае мършите. И сега кръста на главата помага ли, шеф, или не помага? То не мърдай! Дайте, не осложнявай нещата! А тая кутия да я хвърли! Това е кутия, бе! Тая кутия не е може за първи път! Тая кутия не е може за първи път, я виждам! Аз! Приявещ на Кирил към Методиев, полицаите Queen откриват в кутията 10 акта за раждане на 10 деца в различна възраст, регистрирани в различни общини. Очевидно, в случая става дума за сериозна измена. 10 акта за раждане, е! Еми да, имам 10 деца! Ти че имаш 10 деца, бе? Еми да, имам 10 деца! Ясно! Сейм. Просто много ми харесва как от тая кутия не е мога за пръв път я виждам стигна до да, имам 10 деца. Нека да чуем този секунс пък. Не осложнявай нещата! А тая кутия да я хвърли. Това е кутия, бе. Тая кутия не е мога за първи път я виждам. Що бяваш тога? При ареста на Кирил Методиев, полицаите откриват в кутията. Holy shit, Nameless, благодаря ти за рейда, началник. Ама аз сега ще спирам стрима. Трябваше да съм го спрел вече. Благодаря ти много, оценявам. Оценявам, началник. Та 10 акта за раждане на 10 деца в различна възраст, регистрирани в различни общини. Очевидно, в случая става дума за сериозна измена. 10 акта за раждане, е? Еми да, имам 10 деца. Ти ще имаш 10 деца ли? Еми да, имам 10 деца, защото ти нямаш. Ми не, аз нямам 10. Какви са нещата? Ти нямаш ли? Еми да, имам 10 деца. Ти имаш 10 деца ли? Еми да, имам 10 деца, защото ти нямаш. Ми не, аз нямам 10. Те сега ще обясняваш колко имаш. Да, бе, ще обяснявам. Тръгвай напред. Уф, как се вее гривата, погледни. Тръгвай напред. Всеки кадър е wallpaper. Гледаш ли? Всеки кадър. Не, аз активно съм в момента. Само да беше с кафява коса или с черна коса, ще да е бомба. Защо? Защото смятам, че всеки рус човек, мъж или жена, ти вайбва на курва? По-добре с... Не, мисля, че просто по-красиви са, когато са с тъмна коса. Не харесвам руси коси. И особено да речем мъж с руса коса и сини очи, никакъв шанс да го харесват. Харесвам някой този човек. Моята коса минава ли за руса? Починено руса. Е, чакай, това нейното е потинено. Моето е светло честеняво. И очите ми са зелени, не сини. Добре. Минавам летвата, нали така? Я не ми не пипе, бе, мърво. Тръгвай напред, да ми говори така, бе. Тръгвай напред, бе. Ще ме бута сега. Тръгвай, бе. Няма. Върви. Тръгвай, бе. Не ме бута, бе, мърво. Тръгвай навътре, айде. Кажи му, мами, о май гад. Добри си глад. Да ми говори така. Да. Гледай го. Що да го преби с палката, бе? Той мирувай. Колега, доведете жената. В случай, че за подозреното лице започне да бяга, не изпълнява полицейски разпореждания, имаме пълното законно право да го задържим и да го отведем в... Бяга. Не изпълнява полицейски разпореждания. Имаме пълното законно право да... Да му пръсне мръсната глава. Съпругата на Кирил Методиев също е задържана и ще бъде отведена в районното управление, тъй като дежурните полицаи имат съмнения за фалшифициране и използване на официални документи. Уф! Бях чувала за подобна измама с детски надбавки в чужбина, но в България за първи път се сблъскваме с такъв случай. Такъв тип измама е признак за ръста на брутния вътрешен продукт на държавата, защото надбавките скачат и има смисъл да се схемат. Thank you.
Може да видите какво открихме. Леле. Мале. 630. А така, оклепайте ги със всекакви пръстови отпечатъци. Браво. Той наистина ще каже, че за пръв път я вижда тази кутия и ще се чуете. Ние ги фащаме, те ги пускат. Сме множество актове за раждане. След извършена проверка се установява, че актовете за раждане са фалшиви и записаните в тях деца не съществуват. Става дума за измама, при която Кирил Методиев и Малина Методиева са ползвали неправомерно детски надбавки и социални помощи. Следствието доказва, че използвайки фалшиви документи, Кирил и Малина Методиеви са ощетили държавата с над 10 000 лева. Girl boss. Човек, това не са ощетили държавата с нищо. Смисъл, да. Аз чакам тук да кажа 200-300 една G-класа апартамент в Лозенец. Няма някакво 10 000. Еби, че си купиш един хубав компютър, то замина. Те са осъдени на 2 години лишаване от свобода. Техните самопризнания отвеждат полицията до организирана престъпна група, която се разследва за създаване на фалшиви официални документи до организирана престъпна група, която... Между другото, точно тука. Как съм се хузгал зимата на лети съм падал? ...се разследва за създаване на фалшиви официални документи и за значителни злоупотреби с тях. През изминалата година, организирани банди от Източна Европа успяват да изнамат... банди е толкова хубава дума, шо никой не я използва. Всички са групировки, кръгове, рингове... Какво е банди? Една бандичка. Аз така, организирани банди. ...държава с детски надбавки, изплащани на деца фантоми от България и Румъния. О, рингове! ...на стотици милиони евро. А, стотици милиони става, 10 ка е подигравка, гавра с труп. Според официалната статистика, в България 440 000 семейства, които отглеждат 680 000 деца до 18 годишна възраст, получават детски надбавки. Това ли беше? Това беше. Страхотно. Невероятно. Беше ми много приятно. Топките, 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 топките